Имаш онлайн бизнес, но не и счетоводител. Ето 6 стъпки как да намериш професионалист, който ще ти спести време и пари. Стъпка 1. Определи нуждите си. Преди да започнеш търсенето, помисли за какво точно ти трябва счетоводител. Гледай за следните неща. Могат ли да намалят вашите административни задължения? Банкиране, крайни срокове, най-новите данъчни изменения. Каква периодична информация за дружеството ви предлагат и правят ли разбираеми анализи и предложения? Предлагат ли идеи за оптимизация на работните взаимоотношения? Колко консултации предлагат? Колко бързо биха отговорили? А имат ли контакти с адвокатски дружества или служби по трудова медицина? Комуникацията подредена ли е? Остават ли впечатление, че водят добре документацията с НАП? Могат ли да отговарят бързо? Например в рамките на 10 минути? Стъпка 2. Търси препоръки. Попитай приятели, колеги или собственици на други онлайн бизнес. Със сигурност имат кого да препоръчат. Стъпка 3. Проверка на опит. Избери счетоводител с опит в твоята сфера. Онлайн